Здравейте, вие сте с видеото на Tablet.bg, а аз ви показвам Acer Iconia W4. Ако трябва да съм честен, при наличието на толкова много Android модели напоследък, Windows започна малко да ми липсва, затова Iconia W4 идва точно на време. Това е 8-инчов таблет, който се очаква да бъде алтернатива на таблетите с Android от среден клас, само че с Windows операционна система. Теглото му напълно съответства на очакваното от подобен модел, около 430 грама, което означава, че на практика присъствието му в багажа ви ще е съвсем символично. 8-инчовият формат позволява да държите таблета с едната си ръка, а с другата да боравите с него. От към дебелина няма да се впечатлите особено, не бих казал, че W4 има дебел профил, но като Intel базиран таблет аз не се очудвам, че милиметрите са малко повече, все пак дори с моята по-скромна длан успях да го използвам сравнително успешно с една ръка. Корпусът има добавен алуминий, който заздравява конструкцията. Не очаквайте масивен алуминиев корпус, защото все пак таблетът е насочен към по-нисък ценови клас, но определено може да разчитате на солидна и сигурна изработка. Дизайнът е издържан в тъмен оттенък на сивото, често популярен като титаниево сиво, който придава на таблета изискан външен вид, а заедно с това елегантно приотява Home бутона на Windows, който е хардуерен и може да намерите в долната част при вертикално разположен таблет. Една от най-характерните черти на това устройство е неговият дисплей или слоеве на дисплея, които са съчетани в един. Това най-вече увеличава ъглите на виждане и ви прави по-близки до образа от самия таблет, а матрицата е IPS и има стандартната резолюция от 1280 по 800 пиксела. Гъстотата на пиксели при 8-инчов таблет няма да е висока в случая, но напълно достатъчна за качествен образ. Важното в случая за мен беше, че мога да разчитам на чувствителен, добре реагиращ дисплей, с който се работи лесно и прецизно. Споменах Intel процесора, който се предполага за Windows обикновено. Това е новата Atom Z3740 серия, която е 4-ядрена с динамична честота от 1,33 до 1,8 ГГц. В помощ на системата са и 2 ГБ оперативна памет, които са предостатъчни за модела и 32-битовата операционна система, така че плавната работа с Windows 8 да не е проблем. Acer Iconia W4 използва Intel HD графика от Bay Trail генерацията. От това, което успях да тествам, системата се представи действително впечатляващо. Подготвените за мобилни платформи игри не създаваха проблеми, а при по-продължителна игра на 3D заглавия може би ще усетите загряване в задната част на таблета в зоната около процесора. Това ми се струва нормално предвид работата под натоварване на 4 производителни ядра, но като цяло така и не стигнах до степен на парене на таблета, така че ми се струва, че не бива да се притеснявате в тази ситуация. В момента тестваме инженерна бройка на модела, но когато първите пазарни единици попаднат в ръцете ни, може да очаквате ревюто и бенчмарк тестовете на Симеон Николов. Същото се отнася и за батерията. Все пак при смесена употреба изглежда смислено да очакваме от нея над 7 часа работа при сърфиране, поне по моите впечатления. Някои аспекти бих наредил софтуера дори като основно преимущество пред дисплея. Хубаво е, че верните фенове на Microsoft или поне тези, които се налага да ползват Windows, ще могат да го направят с цел по-удобното и мобилно преживяване. В интерес на истината, повечето проблеми, които допустимо може да се очакват от този таблет, според мен са по-скоро свързани с Microsoft, отколкото в частност с Acer. В добавка можете традиционно да очаквате Acer Cloud, заедно с всички възможности за споделяне на снимки, документи и така нататък, т.е. тяхната собствена клауд услуга. Най-сериозната придобивка си остава обаче Office пакетът, който Microsoft подаряват със софтуера си. Разбира се, магазинът за приложения също е на линия със своите хиляди приложения, които макар да не могат да се конкурират по брой с iOS или Android, са способни да предложат не малко по отношение на работна производителност или забавление в свободното време. Все пак това е Windows, достатъчно популярна система с достатъчно софтуер за нея. Моделите идват с 32 или 64 ГБ опция за съхранение на данни. Имайте предвид естествено, че сериозно количество от тях е заето от самата операционна система. Симпатичен факт е наличието на микро HDMI порт, благодарение на който външният монитор е подсигурен. Това е факт, с който не много модели в ниския ценови клас могат да се похвалят. На гърба ще намерите 5 мегапикселова камера, има и такава в предната част, а слот за SD карта също се предлага. След време ще може да ползвате и мобилен интернет, ако се спрете на вариант с 3G модул. За тези, които са любители на по-пълното изживяване, допълнително се предлага и Bluetooth клавиатура от Acer с интересно прегъване, което играе ролята на поставка. Аз имах някои съображения по адрес на твърде изправения таблет, когато е в позиция за печатане, но все пак самата клавиатура има приятно усещане при работа, макар и с мънички клавиши. Тази клавиатура ще се предлага като допълнителен аксесуар. За финал само мога да похваля Iconia W4. И макар да има сериозен конкурент в лицето на Toshiba Encore като производителност и като цена, разбира се, моделът на Acer си има своите достоинства. Дисплеят, портовете, операционната система. Споменавам точно не защото задминава Android или iOS като таблетно преживяване, а защото позволява гъвкавост в работата на хора, които иначе трудно свикват с различията или просто поради работни причини се налага да ползват Windows.
Windows. Така тези потребители, които останаха някак ощетени в таблетната надпревара, сега имат още един избор и то в сравнително нисък ценови клас. Ако имате проблеми с него, то те едва ли ще са по-различни от обичайните, които имате с Windows, да кажем. За подробни тестове очаквайте ревюто на Симеон Николов на News Tablet BG. От мен чао и до скоро!